Здравейте, приятели, аз съм Бог Фарона и днес ще играем CS 1.6, но обаче за съжаление ще играем с ботове и аз не искам да игра с ботове, но интернетът ми е спрян поради шиба на буря. Добре, това беше лесно. Защото все пак са ботове, ботовете знаете как играят. Да, виждате, както че ми цепи. Не знам защо. Мисля, че това е за реклип, който снимам. Гледай какви ботове са наистина. Да. Не ми се играе с ботове. Трябва да снимам се по-бързо по тия клипчета. Трябваше да изчакам. Вижте колко лесно се убиват ботове. Пада като отрязано дърво. Маса, добре. Какво? Този... Чакайте, не бех презаредил, защото не знах. Лоша грешка от мене. Виждате колко съм слаб на ботове. Но... А пък... Искам да играя в сервер. Сега не съм се стегнал. Не искам да играя сериозно. Виждате какво става тук. Направо ме скъртиха, аз съм М4А1, 2 от 4. Най-лошия стат, който имам за дори ботове ме убиват. Не е лесно се играе на експертно. Все пак ботове са. И е срамно да ме убиват. За първо клипче, моля ви, харесайте, абонирайте се. Ако не ви е харесало, не ви задължавам да хареса, нито да се абонирате. Първо клипче ми е, за първи път снимам. И надявам се за скоро време да почна да правя по-хубави клипчета. И така. Трябваше да играя с един мой приятел Dark и той има канал. Той играе всякакви игри. Ако искате, абонирайте се и му харесате, интереси са клипчета, за сега има и той 2 клипчета. Но прави още. По-добър от мене, но поради тази шибана глупава буря и на двама ми се спря на интернета. Не може да играем нито заедно, нито в сервер. И ето сега играем с ботове. Задам се на ботове, но сега се стягам. Ето има паризянка, виждате скина ми на елитата. И на калашник, но сега не играя с калашник. Добре, този път ги няма тук. Не излезоха. Напротив, ето го.
да ви кажа, ботовете с калашница да. Аз ще играя яд. Защото в Хикса от всякъде, да ви кажа, си задоволен. Сега обещавам си тялото. Но сега си сме на ръката. Добре. Да видим с дясно как ще ми върви. Надявам се, че с дясно ще ми е по-удобно. Тук има трупове. Това е моя. Отложена със сигурност тук не бъде. Да, ето. Това беше някакво малко излагащо се клипче. Но все пак може да не се смеете, но нали, това е за забавление. Смейте се, забавлявайте докато гледате. И така. Харесайте, това беше Black Pharaoh и до нови срещи.